И какво става, хора? Аз съм Манеслав, вие сте с поредното видео в моя канал. Днес, както сте видели от заглавието и от тъмнела, ще играя на най-старата версия на Minecraft Pocket Edition. Да, правилно чухте, ще играем от телефон, няма да играем от комп. Това няма да е най-старата версия, която е била от комп, те сигурно много се различават. Но това просто е най-старата версия, която може да играете от вашето мобилно устройство. И даже после във видеото ще ви покажа как си стеглите тази версия на Minecraft, ако искате, разбира се, да играете. Супер странно ще е, аз междуто съм я играл тази версия, откакто е била излезла буквално, в смисъл 2010-2011, не съм сигурен точно кога излезе за Minecraft, обаче демо версията, която беше излезнала, аз я играех и наистина съм супер голямо OG на Minecraft. Поне от телефона, аз дори нямам комп, смисъл, аз не мога да играя Minecraft комп, защото нямам комп. Така че играл съм тази версия на Minecraft 0.2.1 Alpha 2 демо. Вау! Вау! Това е демо версията на Minecraft в случая. Обиждаме буквално имаме Join Game, Start Game, Options и Options. Вау! Погледте какви са ни настройките, това е супер странно. Нищо няма да пипам за момент, смисъл това не е буквално. На Join Game не мисля, че можем да... Да, трябва някой да има, който да е на същия Wi-Fi connectнат. Имаме Start Game и тук имаме Creative Mode и Survival Mode, тук имаме Unlimited Resources and Flying. И да, отново имаме мобове, които в случая... Какви мобове ще имаме, много интересно. Защото не помня, хора, това са преди 10 години. Играл съм наистина тогава и помня как се хайпвах на всеки един апдейт на Minecraft, че има нов апдейт, едва ли не. Дали няма да добавят нещо, което го виждаме от PC версия, защото наистина много се различаваха. А сега май са еднакви. Не съм убеден, мисля, че в момента Pocket Edition версията, която е най-новата, е същата като PC версията. Май няма никакви разлики. Не знам дали има кросплей вече, аз просто не играя толкова много Minecraft, хора. И реално последния клип, който съм качил на Minecraft е преди един месец, повече от един месец, хора. Ще се опитвам просто да качвам по един епизод на Minecraft на месец. Ако искате още повече Minecraft, просто пишете долу в коментарите, че искате още повече Minecraft канала. Да, но за момента просто по едно видео на месец мисля, че стига. Искам да се абонирате за канала, хора, с камбанка. На 20 000 абоната ни предстои нещо изключително интересно, нещо, което не е правено в България. И до това ви съветвам да се абонирате, защото колкото по-бързо достигнем до тези 20 000 абоната, толкова по-бързо ще стигнем и до гивоуейовете. Ще има много сериозни гивоуейове на 20 000 абоната. Така че, ако не сте се абонирали, абонирайте сега в канала. В момента сме 16 000 абоната, мисля, ако не се лъжа. Така че, абонирайте се, ако не сте се абонирали. И преди да започваме с самия геймплей, може да се присъедините и в Discord сервът ми, първи линк до описанието. Тя сега мисля, че е редно да започнем, първо ще пуснем на Creative и да видим какво представлява Майнкрафта. Хора! Омага! Омага! Как се лети? А то няма тука, виждате ли, че няма бутон, няма бутон за скачане там, където е кирката в момента. Няма бутон за скачане, ето където са към някъде, трябва да има бутон за скачане. Но случая... Това е ужасно, това е супер неудобно, как се лети? Окей. Обаче защо? Как се лети нагоре? Мисля, как да лети нагоре? Може би с това? Не. What? Как за бога се лети нагоре? Наистина не помня. Чувам ли звуците от играта между другото? Това е стария звук на водата! Така звучеше водата преди. Сега мисля, че е променена. Хора, мъгър! Гледай как се чупи. Защо така ми вибрира телефона? Може ли да го... Да си сменя... What? Това е много яко! Хора, обаче не съм много убеден, че това е най-първата версия на Minecraft, защото... Нека да ги майте ми те! Какво имат? Имат 10 айтема на кръст! Да, е 20! И тук погледнете се на отключени... Тук имаме... лопата... Вижте слотовете само как се променят. Не мога да си селектирам. А, мога всъщност. Вижте как само се въртят нещата. Както си трябва това? Уау! Хора... Уау, това е невероятно. Смисъл... И движението между другото е много яко така, като се движиме. Все още не мога да звлача как се лети, смисъл нагоре да излетя. В момента летя, да, но... Искам нагоре. Междуто, хора, да, виждате, светът не е безкрайен. Буквално това е. В смисъл, там няма нищо. Буквално там няма нищо. Не мога да...
удрям с това, с брадвата, много интересно. Но, но това е буквално, това е тази невидима стена, която не ни позволява да се движиме, мисъл, света просто не е безкраен, което е готино до някакъв степен, смисъл, как скача, окей. Но това с скачането е много неудобно в случая. Може би просто си спра звука. Телефон ми вибрира, когато успявам да... когато хитна нещо. Вау, хора, това е много странно. Играл съм го това, обаче, както тръгна да казвам, това май не е най-възможно първата версия на Minecraft. Това е наистина тази, която намерих. Буквално по-стара не съм успял да намеря. Наистина доста време търсих. Но сега сещам, че най-старата версия на Minecraft имаше само 3 слота. Тук как са наредени 7 слота, имаше само 3. Имаше право на 3 айтема да държиш. И отделно, мисля, че го нямаше това да виждаш така по този начин. Имаше само, как се казва, е така просто можеш да играеш, не можеш така да си виждаш самия Стив и буквално имаш само Стив, нямаш скинова, нямаш такива работи. Хора, това е много готино, помня ги тези моменти, които нямаш дори сървайвал, даже точно това ме напомня, че може би и сървайвал нямаш тогава. А тук имаш и сървайвал, това, което видях, имах право да избирам между креатив и сървайвал, а тук, мисля, че когато я играех, нямаше право да... на сървайл хора има лед. Значи, бих казал, че тази демо версия си е доста добра. Добре си е изглежда в случая. Но нека сега се насочим към сървайвал мода просто, защото сервер из Invisible Space. А, това е може би за мултиплеера. Нека да видим и мобовете. Искам да видим мобовете, защото тук нямаше мобове. Там казаха, че има мобове. Има от всеки айтем по безкрайно. What? Смисъл? Буквално имаме безкрайна лопата. Това е уникално просто, нали? Уник, велико е това. Нека да видим как се чупи. И сега какво? Мисъл... може ли да... може... Окей. Това е много странно. Нека да си го променим така да ни е. Ето, това какво е? Бяла мечка? Каква бяла мечка? Това е овца? Какво? Това е овца? Това е овца, хора, да ги я да удариме. Как се трясна само, как се плосна само на земята. Не ни дропна нищо, както забелязахте. Тогава мобовете случая, свинете и овцете не дропваха нищо. Я да им, няма да дропне нищо със сигурност. Точно така. Няма XP, няма барчета, заглативаме само тези сърчица. Което ми напомня, че искам да пробвам да умра. Нямам пясък. What? Ето, явно не всички айтеми са безплатни. Нека да видим. Чухте ли го този звук? Бях го забрал този звук между другото. Така звучеше фул демидж от преди. Когато падаш от високо, така звучеше. Има ли вечер, всъщност няма слънце, няма облаци. Доста basic като цялна игра, за която е направена през 2010 година, бих казал, че доста солидно си изглежда случая. Дали има Руди? Нека да... Окей, очевидно нищо няма да получиме. Но виждам, че има някои айтеми, които... пише, че ги няма в играта, в смисъл няма ги в демо версията. Явно тогава си имало право на демо версия. И да си купиш пълната версия. Така че... да, това е много интересно според мен. Тук имаме кол. Кол ли видях? What? Тук имаме кол? Имаме кол, окей. Я да го щупим, да видим кой стане. Може ли да скочим и да... окей, най-сетне. И сега в момента се събираме... да, ето че събираме наистина, я да видим сега. Доста разочароващо бих казал. Стига, бе. А това е чекъл, нали? Чекъл е това. Точно така. Ще изчакаме да се стъмни, ако изобщо се стъмнява. Не съм много убеден дали тази версия на Minecraft може да се стъмнява. Мисля, че можеше, така че ще изчакаме и ще видим дали като се стъмни ще има зомбита, ако изобщо се стъмни, така че да. Почва се стълба, почва, бойс. Започва се. Започва се стълба.
хора, почна да става тъмно. Аз почнах да си туря къща. О, мага! Майко ма, как се стъмнява само. Това не ми харесва. Това не ми харесва, не! Бързо, бързо. Искам да си построя къщичката. Не, плиз. Бързо, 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 бързо. Има зомбита, да. Има зомбита, има зомбита, има зомбита. Окей, окей, окей. Чуваме, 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 чуваме. Копваме, копваме, копваме. Боксвам се, боксвам се, боксвам се, боксвам се, боксвам се, боксвам се. Боксвам се, боксвам се. Боксвам се, боксвам се. Кракнете, кракнете, кракнете. Опа. Копнах до нула водка. Ако стана метрашка, копнахте до нула водка. Окей, окей, бегаме, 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 бегаме. Боксваме ги. О, майко ми, колко сте, бе? Хора, не! Не, май няма да оцелея! Къде ми е къщата? Колко сте, бе? Къде са цяла армия? Ето е къща ми, ето е къща ми, ето е къща ми. Ще ги бухта малко. Дропвам тук някакви роти. Да ги затрудня. Къде имаше къща? What? Ето там, ето е там, ето е там, ето е там. Мърди се, мърди се, мърди се, не ме би, не ме би, не ме би. Колко вземат тия, бе? Хора, ще умра, ще умра, ще умра, ще умра. Мале, не мога да тичам, нещо ми бълва на пестан от контроля, да. Затвори вратата. Колко сте вие, бе? Те са цяла... Не, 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 това не трябва да става! Защо си мислех, че са само две? Изгледаше ми, че са само две? What? Умрях на демо версията на Майнкрафт. И така, хора, дойде време да ви покажа как си теглите демо версията на Майнкрафт. Това, което трябва да направите, да цъкнете на най-долния линк долу в описанието. Нали, линковете в описанието са за Discord сервера, първия за Instagram, между другото моят фоновете в Instagram. И най-последния линк, който светва, ще е ето този, цъкате на него и ще ви отвори ето този сайт, който тук случва. И това, което трябва да направите, да цъкнете ето тук на този бутон. Искате после на изтегляне, тук отново пише този тип файл, може да провери телефона, изтегляте този файл, само ако се доверяте на източникът му, натискате изтегляне, няма никакви проблеми с този файл, вече нали съм го играл, няма вирус, няма никакви проблеми, изтегляте го това нещо, изчаквате стартиране, изтегляне, отваряне на файл и ви излезе този скрин. Тук обаче Майнкрафта получава достъп до CD карта ви, която тази карта мисля, която е за допълнително памет, не съм много убеден, аз нямам такава и... Ще има право да три неща от картата ви, да чете някакви работи от картата ви, което не е много сейф, така че ако имате тази карта, може би по-добре не дейте, не знам, не съм просто запознат, не искам да рискувате заради мен да теглите някаква игра, но имаме случая Minecraft Pocket Edition демо, натискате инсталиране и буквално това като цяло чакате да се инсталира до край, доста лесно бих казал, че става целият процес и това цялото нещо, мисля, че... Да, просто интересно е да видите за какво е ставало на въпрос в Майнкрафт, отново тук някакви работи за, че това е стара версия, но да, виждате смисъл, това е, буквално вече имате Майнкрафт демо версията, не мисля, че има по-стара версия от тази, която мога да си изтеглите, търсих много, но нищо не намерих повече от това, 0.2.1, това е просто версията, с която разполагаме в момента. Вече да, хора, като цяло това ще бъде за това видео, надявам се, че ви е харесало и че ви било интересно, ако искате още такива подобни видеа, ако искате да качвам още повече на Майнкрафт, може да се абонирате за канала ми. Да, просто абонирайте се наистина, за да ме съпортите, както казах, на 20 000 предстоят много готини неща в канала, затова просто се абонирайте за канала с камбанка, за да не изпустите някои от следващите видеа. И да, хора, като цяло, това беше това видео, аз бях Манеслав, виждане и до следващия път. We are dreaming in the dark.